Здравейте, приятели! Аз съм Алвин. Днес ще играем Hunger Games и ще ви покажа как се влиза. Първо влизаме на Nev. После това, където пише Advanced, не знам ста. И тук пишете сервер IP адрес. Пишете cg.lbsg.net. Тук можете всичките имена да напишете, аз ще ги объркам. И както виждате, тук cg първото, cg.lbsg. Това ми е първи епизод. И да, влизаме. И да, започваме, както виждате. Ще спра клипа, докато не започне. И да, продължаваме още една минута и 30 секунди, но това бързо ще мина и да. Малко ще чакаме. И се удрям на главата. И да не сте ми харесали другите клипчета. Абонирайте се за мен, лайкове, моля ви, и коментари, разбира се. И този клип да не сте го харесали. Лайкове, абонати и коментари, както казах. И моля ви, гледайте го целия. Випс. О, не, има випове, гадост. Тук има випове. След 30 секунди започва играта. Димонт Дъре. С устата го прави. Започва. И да. Взимаме честовете. Вече този чест се направо, как да кажа, този чест беше идеален. За мен не гост. Направо гадост. Да кажа гадост. Най-идеалното гадост на гадост. Кога можем да се убиваме, бе? И да, както виждате, тъпо. Випчето тръгва. Випчето. Ще го разбием, не ли? Випчето го разбихме, както виждате, зрители. Един убихме, един човек убихме. Това за нас е много добре. И много добре започнахме. Цял Iron Bronze ще бъде, ако убия някой, ако има каска. Ще е много хубаво, но ние имаме друга каска. Има много випове. Само искам да ви кажа нещо, че когато следих един човек, как да ви кажа, следих един човек, има двама тимове, където така се направих на тимове. И аз ги само така следях, после другия видя мен, после каза Here! Ще умрете ли? Випове. Ако бием тези два мичката, ще е идеално, но... И той изгледа. Това
не беше честно. Както виждате, тук намерих кол. Много странно. Но както виждате, това не беше възможно. И затова очаквам много лайкове. Усещам, че го харесвате. Клипа ми. И той не ми харесва клипа. И да, бихме го. Имаме каска Iron. Това за нас е супер. Идеално да кажа, но нямаме каска Iron. Ще дойде ли нещо друго? Каска Iron, не. Каска Iron, каска. И да, останахме тук двамата. Да, много да мога да взема. Вече. И да, зрители. Тук ни очаква. Е достатък от този бой. Не знам какво ще се случи, но аз не се предавам, защото знам, че зрителите и ще умра. Да. Този матч беше неуспешен и ще се върна на другия. И да, както виждате, върнахме се след една минута, започваме. И да, другия, както казах, матч не беше успешен за мен. Пак си добре отидохме да напечелим този матч, но тези хора са пълни, няма 4 места. И да, пак ви повтарям, палци нагоре. И абонирайте се, моля ви. И пак ли му ви повеле? И гадост. Лови. Той е нуб. 5, 4. Гадост. Взимай меча. Това за мен е достатъчно. За мен беше меча достатъчен. Гадост. Значи, това беше най-гадното нещо, което съм усещал през живота ми. И най-странното. Искам да го убия, искам меч. Гадост, искам меч. Не ме убивай, аз съм от теб. Моля те, ако си ми приятел. Ако си ми тим. Извинявайте. Моля те, не ме убивай, аз съм тим. I am the team. Това е за нас идеално. И ще го убием. Ако дойде при мен, ще е идеално на мони. Не се качва, гадоство е. Не! Едно сърчице. Бягай. По-хубаво да бягаме. По-добре да бягаме, а не да се излагаме. Добре, тъпанара си тръгна.
Браво на теб, изпусна няколко честа в тука. What the fuck? What the fuck is this? What the fuck? Къде има честове? Нали тук имаше честове? Да, тук имаше честове долу. Мисля, че. Ако няма, има, познах. Да не има меч. Пак си е добре за нас. Да, меч! Имаме си меч. Добре, това не е възможно. Само казвам, че не е възможно, защото не е възможно. И както виждате, оцеляваме в едно сърчице. Това не е възможно. Как да оцелеем на едно сърчице? И тук знам, че има горе чест. Затова се качвам. Дано не пана, защото искам торта. Защото живота ми е малко. Ако знаете, че... Дано ми излезне, което искам. Трябва да се скрием. Тук да не виждат, да ме не виждат. Браво на мен. Бари тъпто е! Добре, че излезна каска. Ама бах ти тъпто, защото няма торта, няма нищо, защото направо... Моля те, излезни ми там някаква торта си, защото идва мопчето ми. Госта ми идва. И да, пътнахме. Това беше от мен. Дано сте го харесали. Абонирайте се за мен. И това беше първи епизод за Hunger Games. Ще идва още епизоди. Ако харесате още, дано да чупим рекорда. 100 лайка, моля ви. Ще снимам повече или пък ще снимам други игри. Ако няма толкова малко лайкове, няма да снимам други игри. Или естествено тея. И дано сте го харесали. Абонирайте се. Лайкове. Моля ви. И да не забравяйте коментарите. И това беше от мен. Да, и чао!